Мамо, може ли 10 стотинки за ледено сокче? Най-накрая да ти видя очите. Ма какво ледено сокче, какви сте химии? Направила съм мусака. Влизаш, сядаш да ядеш, сипала съм. За кой ги готвите манджи? Не, мамо, не. Децата ме чакат долу пред блока, айде. Да, те сигурно са се и прибрали, и обядвали, те не скиторят все като те пред блока. И като им звъннат да обядват, отиват и обядват. Не казват хък и гък. И четат и книжка сигурно даже. И не излизат между 1 и 5 часа по жегата. Кой къде наш Тони пред блока? Ти дом нямаш ли си? Айде влизай си, пала съм, така или иначе. Мамо, аз не искам да ям. Аз ядох от Дани, айде. Моля. Ял си от Дани. Ходиш ми по къщите на хората и ми ядеш. Да, не, викнаха да обядва, майка й попита, Тони, ти обядвал ли си? Аз казах не и тя направо сипа и на двамата. Боже. И какво яде? Много неща. Таратор, пълнени чушки, за десерт торта, че от тях имаше и рожден ден на баща й. Леле, ще трепата.